ти е връщал ли? Защо? Станало ли е нещо? Чудовището се е явило на Томас на неделя. Прекалил е, спя вече вчера. Не, Пепа, я разбира, нападнал. Едва се отървал. Не ранил ли го по някакъв начин? Не, но човекът е онемял от ужас. Чудовището го разигравало, но накрая той успял да го удари с мотивата. И тръгнало към къщата на Матанина. Значи пак е решило да се скрие там. Сигурно се чувства като у дома си. Пък и какво ме мърка с този поглед? Му казва само и Полито, на него му трябва всичко друго, само не е спаване. Елегията излезе ми въздуха. Въздух или без изпъти гърдите. Показвай прелепите си, те са за това. Няма ли да е прекалено дръзко? Зависи как ще го правиш. Гледай ме. Не знаете как използвате. Кой е ли? Някаква грациозна. Аз ходи като пата. Добре, да ще се опитам.